И здравейте хора, аз съм Дивака 1.3.1 и днес ще правим нещо, което искам да го направя от много отдавна. Днеска ще отговарям на вашите въпроси. И набързо, за хората, които се питат, значи снимам с Fraps и обработвам с Camtasia Studio 7. Защото все има някой, който пита с какво снимаш, с какво обработваш. Вече знаете. Сега. И нека да започваме с коментарите. Сега коментарите, които видях, например, ще правите ли още такива клипове? Говоря за Minecraft филмчето, бягство от затвора, Алекс Борисов. Алекс, моето момче, не знам как да го кажа, но в принцип не мога да ги накарам да направим. Все ги мъча, но не може да измислим. И още и ще ви помоля само едно. Пишете на кирилица. Моля ви се. Сега, Митко Йорданов питам. Ще си купиш ли CSGO? За сега не смятам да се купувам, защото моите приятели няма да се купат и ги мързи и няма с кой да игра CSGO, но ще видя, може. Откъде играе? Спаси Бабаджанов пита. Откъде играеш GT San Andreas мултиплеер? Спаси. Влизаш в Google и пишеш SAMP. Сега. Пишеш SAMP. Къде ме е SAMP? Ето го. SAMP. И що им влезе? И си го инсталираш и ето го. И влизаш в BG SAMP. Има IP-то, не знам как е, но... И влизаш в различни сервери. Следващия въпрос. Йорданов, много яко, да. Nokia клип, да, знам, че Minecraft филмчето е клип. Мерси. Снимай по-често на Minecraft и ако искаш да играем заедно на Minecraft, кажи ми. Добре, Хикс Боби Геймър БГ. Ограем, не знам дали ще ограем заедно. И няма да снимам само по-често на Minecraft, но след като Goldcraft се завърна, може. Да, Петър Бангов. Да, Петю. 237 абоната. Мерси, господине. Да, Мини Екстази, Тагема. Да, тук моите приятели не знам защо пишат коментари. Mob Hunter BG. По едно време ясно се чува как той другия слага двата блока сняг. Да, този клип вече го разбрах. Беше писал нещо да неговия приятел да стане невидим и да ни тролва. Това го разбрах доста късно. Така. Боби Геймър БГ, може ли да играя с вас? Goldcraft? Не. Казал съм го и преди, това е сервер, който аз хоствам и за това играем само приятели. Съжалявам. Може ли да играя в Goldcraft с теб? Сериозно? Вече чу отговорът. Не. Може да играя с вас. Защо всички питат за Goldcraft? Ако вие имате сервер и ми пишете IP-то, може да влея с вас някой ден. В информацията на каналът ми има скайпа, с който може да се свържете с мен, да ми звъните и да играем заедно. Ама не в Goldcraft, в сервер по ваш избор. Така. И така. Master Gaming пита. Казва. Ама че сте читари. Да, тук брат ми читваше. Вери Трифонов. Качвай клипове по-често. Вери Трифонов. Мъча са. На училището притиска. Вери Трифонов пак пита. Как да си инсталирам Minecraft на компютъра? Трифонова. Опа. Извинявам се. Трифонова.
късно вечер и... Да, 10 часа и... Обаче... Така ме е зле, че не знам и не мога да чета. Трифонова пита. Добре. Влизаш в Google. Пишеш Замунда. Влизаш в Замунда. Ето. Ако реши да зареди Замунда, влизаш в каталози. Влизаш в игри. Пишеш Крафт. И търсиш не Story Mode, а ето, Minecraft 1.8. И се теглиш. Вери Трифонова. Капа он да ти пита. 3-10, но за поощрение 10. Да, тук за кандидатурата. Виктор Осторвски пита. Казва. Дивак ти супер. На лига. Не. Супер бас България пита. Казва. Пиши. Много се обърках. Дивак, аре да снимем на лига. Аз съм 8 лева и мога директно да ти дам. Не искам акаунт на 12 лева. Не, мерси. Аз лига не обичам много. Вери Трифонова. Яко, мерси. Теодор Добрев търсене. Явно нещо пак съм объркал. Лайк, да. Александър Георгиев. Тези овце рандом ли се появят при това бъгнати? Може. Играе по-често в сервер. Добре. Боян БГ. Но вече сме в Godcraft. Така че... Алфа Squad е като тапакта. Не трябва да правиш кандидатури. Просто те трябва да те поканят. Пъса много се сняваш. После писмено. Това е кандидатура, нали трябва да... Добре. Но още 3 човека важни коментари и спирам до тук, защото да не стане дълъг клипа, да ви доскочай. The Fire Gaming го казва това. Боян БГ. Прави клипове рано. Не. Тео БГ, да. Да. Mob Hunter БГ. Изключи си облаците и намали чинковете и лага ще се намали. Това за минигеймсът. Mob Hunter БГ, знам това, но на мен ми харесва свак. Не със свак ми, с облаци, защото това прави минигеймса по-труден. И така стават по-яки неща. Тарзан 4723 пита. Моля продължи да снимаш на сезон 2 Godcraft и сори за кирката късмет. Моето момче, аз съжалявам много. Godcraft вече сезон 2 отмина и сега сме на сезон 3. И сега Роско Нинов, последния коментар, съжалявам за лага, знам. И има още много, на които и трябва да отговоря. Но те тука така може да игра с вас, супер си, да, все същи. И благодаря за тези 254 абоната. Благодаря ви много, че ме подкрепите в това, което правя, че се радвате, че правя такива клипове. И ето, влизате в информацията на моя канал. И тук пише всичко за мен, скайпът и фейсбук страницата. Затова и не забравяйте клипа, ако ви хареса, да дадете палец нагоре и да се абонирате за мен. И задавайте следващите си коментари под този клип и на кирилица. И бай-бай.